Един самолет променя хода на студената война. Именно появата на Ю-2 е сред повратните точки в конфликта между САЩ и Съветския съюз. Проектира като разузнавателен самолет в средата на 50-те години на миналия век, Ю-2 е разработен от Skunk Works, които са специалният отдел на Lockheed Martin. В края на 50-те години и началото на 60-те самолетът е извършвал множество полети над Съветския съюз. Заради възможността си да лети на над 20 000 метра височина, което за това време е било нещо невероятно, Ю-2 е бил практически недосегаем за съветските ПВО-та. Въпреки това обаче на 1 май 1960 г. Гари Франсис Пауър предприема полет от Пакистан до Норвегия, като прелита над значителна част от територията на Съветския съюз. Летейки над Екатеринбург обаче, срещу Пауър са изстреляни 14 ракети и самолета бива свален. Основният принос на Ю-2 в студената война е предприятие през 1962 г. полет над Куба, където самолета успява да запечата над 900 снимки на съветски площадки за изстрелване на ракети, бомбардировачи и друга военна логистика, което опровергава твърдението на Съюза, че в Куба са разположени само отбранителни съоръжения. Събитието обаче, което води до най-високата точка на ескалация по време на кубинската криза, е свалянето на Ю-2, пилотиран от Рудолф Андерсън малко по-късно през 1962 г., което поставя САЩ и Съветския съюз пред ядрена война. Смъртта на Рудолф Андерсън кара Кенеди да наложи блокада на Куба и да се споразумее със Съветския съюз за прекратяване на конфликта.